Вълчан и Ставрос тръгнали на път. Няколко месеца, от ранна пролет до септември, обикаляли Балкана. След дълго лутане и множество неуспешни опити, най-накрая стигнали до пещерата и тайното скривалище. А там, в дупката, имало огромно богатство. 193 кюлчета злато, по 15 килограма всяко. Златото проблясвало в тъмнината като живо. Сякаш дишало с тях, докато пътували. Вълчан постоянно слушал от Ставрос как, когато извадят съкровището, ще откупят имотите на някой си суати паша и ще заживеят славно като господари. Само че мечтата на Вълчан била друга. Той не искал просто купчина пари, за да живее охолно. Искал нещо повече. Свободата на България. Една вечер, докато седели край огъня, старият пират отново заповтарял старата песен за къщата и безгрижния живот. Заспорили. Скарали се. Никой не отстъпил от своето. Единият искал да тръгнат към Гърция, да се спасят и да живеят спокойно. Другият – да се върне в земята си и да я освободи. Тогава Ставрос се изсмял. Казал, че България никога няма да бъде свободна. Че българите са родени да бъдат рая. И че всеки трябва да гледа себе си. Защото никой няма да спаси другия. Разгневен от тези думи, макар в тях да имало доза истина, Вълчан скочил и го заклал. На следващия ден го закопал в подножието на планината. А на гроба, до главата му поставил златна плочка, разсечена на две. Точно както била разсечена и главата на алчния старец. След това дълго стоял мълчалив, загледан в пламъците на огъня. Знаел, че пътят пред него вече е открит. Сега можел да осъществи плановете, които кроял през дългите дни, докато плавал на Гемията. Като човек, изучил добре силата на османската войска, и по море, и по суша, младият мъж си давал ясна сметка, че парите от една пещера няма да стигнат за въстание, което да освободи България. Трябвало още много злато. Трябвала голяма дружина. И най-вече трябвал силен съюзник, който да се изправи срещу империята на поробителите. Това можела да бъде само Руската империя, която почти постоянно водела войни с османците. И така, в главата на Вълчан, още преди да стане войвода, се зародила и заживяла мисълта да откупи свободата на българите чрез русите.